Петък е, по това време някои от популярните български блогъри коментират събитията от седмицата. Велян Стайков и Мартин Линков. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Преди малко имахте възможност да чуете отговора, коментара на господин Соломон Паси по едно нещо, което наистина взриви мрежата преди, не помня преди колко време беше. Месец-два. Как оценявате това? Това, което си говорих с него, мисля, че беше достойно. Едно извинение винаги е добро дошло, добре дошло, показа друго нещо. Че родните политици повече ще се опитват да привичат хора от интернет пространството, по-младите хора. Това ще се оказа все по-важно за тях. И в бъдеще, надявам се, няма да има такива по-крайни изказвания, които са се резултат на или по невнимание, или просто по незнание, непознаване на материята. Но две са нещата. Интернет става сериозен фактор, не само за всички нас, които го ползваме вече от години, но и за българските политици. И аз се радвам, че това е така, макар и много закъснял. От друга страна, сега идват тия избори и няма как да не свържем това извинение с изборите. Верно, мисля, че и както и накрая каза, който си призна, че прави грешки не само в тази сфера. Всъщност аз от позицията на човек, който тогава реагира доста остро, бих казал, може би една от най-острите реакции дойде от моя страна. Още тогава имаше един такъв климат, който много хора казаха, аз това не мога да повярвам, че господин Паси го е казал. Тоест, така, той е политик с опит, как може да се изпусне така. Той пренебрегва факта, че собствената му съпруга има сайт, има блог. И тоест, това показва едно тотално непознаване на материята първоначално.